Здравейте! Възможно ли е тази змия да стане 40-50 кг? Седнете, хванете се за нещо и се дръжте здраво! Днес ще си поговорим за един друг вид питони, а именно бирмански питон. Само да вметна, кралски питон, абсолютно като този албино с червени очи, също има, но това животно става много по-голямо от кралските питони. В някои държави са забранени точно поради големите си размери, понеже хората не могат да се справят с тях. След като пораснат, пускат ги на улицата и те помитат всичко. Също така тази змия не само като килограми, но и като дължина става огромна. Какво имам предвид под огромна? Главата на това животно, което в момента е бебе, става по-голяма от голяма кутия цигари. Така може да добиете представа точно за какво животно става въпрос. Змията стига не до 50, не до 70, не до 80 кг, а понякога даже надхвърля и 100 кг. С нейните внушаващи размери от 5 метра, ако не и малко отгоре. Естествено, точно този вид змия не е за начинаещи. Първо, заради големите си размери. Второ, заради начина по който се гледа, малко по-трудно е. Един човек трудно би се справил с такъв тип животно. За да уточним колко хора трябват за по-големите животни, ще направим следното нещо. За змия, която е 2 метра, трябва един човек. За змия, която е 3 метра, трябват двама души. И на всеки метър отгоре е хубаво да има по още един човек. Все пак това са масивни животни, силни, големи и трябва да се внимава. Интересното при бирманските питони е това, че те не отказват да ядат. Не са като кралските питони известни с това, че те понякога, с месеци дори, не похапват абсолютно нищо. Тук този проблем го нямаме. Те ядат и точно за това обаче страдат и от затлъстяване. Трябва да се внимава колко често се хранят, особено като пораснат, ядат доста голяма плячка и е хубаво да се прецени дали змията е гладна и трябва да бъде нахранена, за да не се прехранва. Те имат поведение понякога, все едно са гладни, дори и без да са гладни. По този начин могат да манипулират собственика, да им предложи храна и те няма да я откажат. Те са като кофа за боклук. Изяждат абсолютно всичко. Когато пораснат, предимно се хранят с зайци замразени или пилета. Препоръчвам винаги храната да бъде плъхове или зайци. В пилетата има страшно много вода, не са чак толкова хранителни, а в случая в мишките, примерно и плъховете, има калций. Тази змия не е за начинаещи, отново да вметна поради друга причина също. Освен, че става доста голяма и естествено доста силно животно, изисква много голямо пространство. Също така яде и доста. Така че за първо животно не бих препоръчал бирмански питон, бих препоръчал или кралски питон, или царевичен смок. Интересното при бирманските питони е, че те също имат морфи, както и кралските питони. Кралските питони са над 4000 морфи. До сега сте видяли няколко в моя канал. Бирманските питони също имат сумати морфи. Като това, което виждате тук, пак повтарям, е албино. Албиното изглежда по този начин, с червени очи, но има и кралски питон, който е албино. Ако искате същата змия, но дребна, може да се спрете на кралския вариант на това. Характерът на бирманския питон не се различава много от кралския питон. Кралския питон е с малко по-благ характер, но и това са кротки змии. Не може естествено да се сравнява с мрежестия питон, където нещата седат по доста по-различен начин, а и захапката му е доста по-опасна, отколкото на бирманския питон. Някой път ще говорим и за мрежестите питони. Аз съм Марто Пайтън и до следващия път.